Eso. Thank you.
Помагайте!
се надиграе с тега. Освен че се надиграе, ти е чуто урок. Аре бе, открит се бе. Yeah.
10 точки е неща. Значи има 2 точки за 3 минути. Сигнал, защита е нашата нощка. Спокойно изкари, не бързи, върши, върши. Не бързай! Спокойно, не бързи, нема.
изпълнява фаула. Thank you.
Let's go,
Пусти топа. Yeah.
Това е това.